Салве! Добре дошли на нашия чудесен фестивал Марцианопол – животът в древния град 2021 година. Марцианопол е едно от местата, които са изпъстрили някога с много малко точки картата на днешна България, на тази част от Европа, на тази част от империята. А изведнъж се случва нещо, което умесва този целия свят. Целият стар свят става на една обща културна топка, в която всичко е ново. Точно символ на новото е Марцианопол. Един град, посветен на Марциана, разбира се, любимата сестра на император Траян. Прекрасни легенди свързват нейното име с кристалните извори на Девня и лековитата им вода, но същността на града е нещо друго. Той е град на път, град, от който тръгваш и стигаш до следващия град. Оттам пък имаш разклонение и решаваш на къде да тръгнеш. Той е част от един нов свят и то гради в тухлата на новия свят. Града вече се превръща в не нещо, което живее само по себе си и само за себе си, а част от един голям организъм. Точно част от този организъм е и Марцианопол. И затова той е свързан с цялата империя посредством този водовъртеж, този канал, пътя, по който тече информация, по който тече култура, по който вървят стоки, разбира се, по който се движат хора, разбира се. И така в този глобализиран свят една административна единица става Марцианопол. За щастие на нас една доста голяма и сериозна административна единица, която като град е разполагала с доста голям ресурс и в един момент по-скоро оказва културно влияние и приема другите територии за свои, отколкото да подлежи на такова влияние, макар че, разбира се, процесът е двупосочен. И ако погледнем и арената гладиаторската, на която се намираме тук, тя не е нещо, което се случва в Марцианополис, не е нещо, което носи знака на Марцианополис. Тя е просто един елемент от шоу-бизнеса, който тогава е забавлявал хората и който просто е бил част от огромния икономически организъм на Римската империя. В тази годишното ни издание решихме да представим пред хората за един единствен ден на сцената как е протичал живота на един античен човек от Марцианопол, как в най-основните ритуали, най-основните житейски избори, най-основните кръстопътища, пред които се е намирал. И решихме това естествено да започне с самото раждане. Всяко едно нещо, всяка един час от живота на един човек е драматичен в нашето днешно разбиране. Ако погледнем назад в живота на античните хора, това е умножено минимум по 10. Днес ние сме свикнали, че когато дойде време да се роди дете, започва празник, хората се радват, събират се, започват да се черпят. А всъщност тогава това е бил един огромен ужас, който предимно за майката, разбира се, но един огромен ужас. Едно човешко същество отива и пред него се отварят дверите на смъртта. Ражда се детето в ръцете на акушерката. Тя не го дава на бащата, тя го поставя на земята. Разгръща пеленката, с която го е сложила и се оттегля. Бащата идва и започва да го оглежда. Първо, момче ли е или момиче? Може ли той да си позволи да има момиче? И ако бащата обърне гръб, един роб взема детето и го носи на градското сметище. И ако този баща, виждайки това дете на земята, реши, че всъщност вижда себе си, вижда своето продължение, той ще се наведе и ще го вдигне във въздуха. За всички присъстващи това вече значи, че празник ще има и той започва. Има нов римлянин, има нов гражданин на Марцианопол, има нов човек в този свят. И този човек от тук нататък започва да се бори за своя живот.